задигнаха автомобил от паркинга на КАТ в Хасково. Денонощна охрана пази училище Шандор Петьофи от вандали. КРИБ награди 18 фирми и институции. Добър вечер на 28 май. Вие гледате новините на ЕТВ. Зрелищен арест на Хасковския булевард Освобождение. Задържаха 46-годишен мъж от Плевен, откраднал автомобила на полицай от паркинга на КАТ. Кражбата станала малко след 8 тази сутрин. Снимки на зрелищния арест на Хасковския булевард Освобождение бяха публикувани в социалните мрежи. Свидетели на акцията край бившето училище Христо Ботев станаха десетки хасковли. До операцията се стига след кражба на автомобил половин час след 8 тази сутрин, колата е собственост на служител на полицията и изчезва от паркинга на КАТ. Младши автоконтролер от пътна полиция, в случая група магистрална полиция, е приключил нощната си смяна, след което е тръгнал да се качва в личната си кола. Сеща се, че не е оставил ключовете на служебния автомобил и се връща да ги остави при дежурния. Личната му кола е била почти под погледа ми, след което вижда, че тя потегля. Веднага автопатрул е изпратен след извършителя и малко по-късно на булевард Освобождение мъжът е бил задържан от полицаите. По данни на полицията, извършителя, 46-годишен мъж от Плевен, не е познат на органите на реда. Той е задържан за 24 часа. Обстоятелствата по куриозния случай все още се уточняват. Хасковския окръжен съд реши да остави в ареста 61-годишния шофьор на тира, в който бяха открити над 191 кг хероин. Припомняме, че дрогата бе намерена от следово куче на граничен пункт Капитан Андреево. Мярката за неотклонение на Дурсун Хамзаугу бе гледана тази събота. Мъжът бе защитаван от трима адвокати. Тирът, превозвал дрогата, е заловен на граничен пункт Капитан Андреево по сигнал. Разследващите имали информация за превозването на пратката с наркотика. В съдебната зала стана ясно и, че пакетите с керамично лепило, сред които бе открит и хероина за близо 12,5 милиона лева, са дошли от Иран. Пред съда шофьорът Дурсун Хамзаугу заяви, че не е знаел какво превозва, защото камиона бил пломбиран. На граничен пункт Капакуле тирът бил проверяван 6 часа от митничари с кучета, които не открили нищо. Тежкотоварният автомобил трябвало да пристигне до Белгия, където случаят също се разглежда. И тримата адвокати на 61-годишния шофьор поискаха по-лека мярка от съда, защото според тях той не знаел какво превозва. Стоката е била в митнически склад, стояла неизвестно за нас време и е натоварена от митнически склад в Турция, в град Истанбул. Стояла е там, след което е тръгнала стоката и т.е. тира е тръгнал и е натоварен, дотоварен, това е групаж се казва, и е дотоварен тира с друга стока от митнически склад, пак от митнически склад в Чорлу. Този човек е само шофьор на транспортната фирма. Според мен няма вина, защото за да има вина, трябва да знаеш какво привозваш. А никъде няма един факт, че той е знаел какво привозва. През цялото време товара е бил пломбиран, под митнически контрол е бил. Той не е участвал в товарянето. Прокурор Валентина Радева Ранчева пледира обвиняемия да остане за постоянно зад решетките. Сред мотивите бяха, че той няма постоянен адрес в България, може да се укрие или да извърши друго престъпление. Хасковският окръжен съд прецени, че има обосновано предположение за съпричастността на шофьора към контрабандата на дрогата. Ако бъде признат по това обвинение за виновен, го грозят от 15 до 20 години затвор. Според Темида, дрогата е на висока стойност, степента на организация също е висока и е изключено такъв ценен товар да бъде оставен без надзор. Определението на съда може да бъде обжалвано пред Пловдивския апелативен съд. 17 фирми и институции от област Хасково получиха грамоти за социално отговорна компания, партньор на община. Церемонията по награждаване се проведе днес в областна администрация Хасково. Инициативата е на Конфедерацията на работодателите и индустриалците в България. Тя се провежда за 6-та поредна година. Гост на официалната церемония бе министърът на околната среда и водите Нено Димов. 6 фирми от Хасково, 2 от Свиленград, 7 от Минерални бани и 1 дружество от Маджарово
получиха днес награди, защото са показали загриженост за хората, околната среда, културата и здравеопазването в населените места. Ако ние не се грижим за човека, за неговото семейство и за местната общност, на практика не се грижим за никой. И затова толкова внимателно трябва да подхождаме и към човека, и към средата, в която той работи, и към средата, в която той живее. Именно там е, може би, голямата отговорност, която поемат тези социално отговорни фирми. Инициативата се осъществява съвместно Конфедерацията на работодателите и индустриалците в България и 11-те общини на територията на област Хасково. Всички фирми, членове на КРИП, работят на света. Въпред нас няма фирми, които не плащат осигуровки, няма фирми, които не се грижат за развитието на регионите, няма фирми, които да не подпомагат образованието, науката, спорта. КРИП всеки ден се бори да докаже, че има бизнес в България. Има отговорен бизнес в България, който иска да работи заедно с общините. КРИП е организацията, която дава над 3/4 от брутния вътрешен продукт на нашата държава. Членовете на КРИП са хора, които са достойни за уважение. На церемонията днес бяха връчени и още 3 специални награди. Една от тях получи кметът на община Минерални бани Мюмю Нискендер. Призът е за утвърждаването на Минерални бани като център за балнеотуризъм. Минерални бани като балкански център за балнеотуризъм. В събитието участие взеха и доказани икономисти. Лекции изнесоха Петър Ганев от Института за пазарна икономика и Георги Стоев от Industry Watch Group. Отново вандалски прояви в двора на училище Шандор Петьофи. И този път млади момчета са изпочупили пейки и кошчета. Припомняме, че преди дни имущество на учебното заведение също бе поломено. От общината са организирали денонощна охрана на училището. Датата е 25 май, петък, часът 19:40. Охранителните камери на училище Шандор Петьофи отново заснемат вандалски акт. Случаят е втори, само в рамките на 10 дни. Отново има изчупени пейки и кочета. Отново има разгубени пейки, пейки, които са хвърлени на игрището в училището. От община Хасково отново са подали сигнал до полицията. Оттам съобщиха, че за хулиганските действия са установени две момчета. Едното на 13 години, другото на 20 – студент. От местната администрация са категорични, че ще затегнат охраната на учебното заведение. И се организира денонощна охрана на училището. Те имат охрана през светлата част, в работно време. Оттам нататък се поема от фирмата, която охранява общински обекти, охраната и вечерта. Будката на охраната ще бъде поставена така, че да може да наблюдава детската градина и съседната детска площадка, която е там. Разбрах, че е имало набези в детската градина, но там, защото двора е по-малък, са успели по друг начин да организират охраната си и към момента нямащи в детската градина. Припомняме, че на 18 май при друг вандалски акт бяха изпочупени пейки, кошчета за смет и фитнес уреди в двора на училище Шандор Петьофи. От полицията казаха, че са установени извършителите на погрома, които били в голяма група. От общината съобщиха, че днес е започнало възстановяването на счупените съоръжения. Комисия разследва инцидента с петокласника Радослав Тозев от Хасковското училище Шандор Петьофи, който беше ударен от бабата на свой съученик. Това съобщи директорът на училището Антуанета Петрова. Според нея постъпката на възрастната жена е недопустима. Въпросният ученик обаче бил проблемен и имал няколко провинения в училище. Припомняме, че петокласникът Радослав Тозев беше нападнат на 22 май на обяд от бабата на свой съученик в фоето на училище Шандор Петьофи. Според директора, вина за случилото се имал единствено и само охранителят, който видял всичко, но не направил нищо. Охраната, видимо на камерата, се вижда как стои на стола в фоето, голямото фоее. Бабата, влизайки и минавайки през първата врата и втората врата, отива до него, той не става изобщо от стола, не се помръдва за това, че влиза чуж човек в сградата на училището. Разговарят, камерите нямат звук, естествено, не можем да разберем какво е говорено, след което явно и се дава някаква информация, той на мен друга версия ми разказа, и тя отива в, нали, има две врати, между двете врати, които са. Така, в същото време, няма и 30 секунди, слиза Радослав по стълбите. Така, тя му прави е така, нали, да го привика съответно
И отстрани видяхте, че имаме едно като кабинка, където не са електрическите неща, има малко разстояние. Вкарва го там, съответно говорят някакви нападки има. И не мога да кажа, че са силни шамари, но има, видимо се вижда на камерата, нали, как тя замахва три пъти, съответно към детето. Петрова е подала жалба до охранителната фирма за неизпълнение на поетите ангажименти към училището. Тя е категорична, че охранителят е излъгал медиите и не е бил в обедна почивка по време на инцидента. Това е третия охранител, който сменям, т.е. нали, аз имам претенции към охраната, как охранява входа, съответно имам наблюдение, нали, това е третия охранител, който се сменя от началото на учебната година. Този в момента е четвъртия вече. До инцидента с Радослав се стигна след свада между момчето и негов съученик. Именно заради това директорът Антоанета Петрова е назначила тричленна комисия, която разследва фактите и обстоятелствата около случая. Която разпитва свидетели, съответно учениците, иска им обяснения, говоря, нали, да го напишат на хартия. Това всичко се прилага към протокола, който се изготвя в 3-дневен срок и се представя на директора. След което, като ми се представи протокола, ако е нужно и нарушението е толкова голямо, нали, а се свиква педагогически съвет и учениците се наказват по закона, по заредбата за приобщаващото и правилника за дейността на училището. Има се процедури. Според Петрова, потърпевшият Радослав е проблемен ученик. Тя обясни, че две деца от класа му са били преместени от родителите си в друго училище заради агресивното му отношение. В училището още през януари е имало изготвен план за действие, според който с момчето е работил психолог. Говорено е с треньора му по джудо, правена е консултация с класния ръководител. Радослав е бил наказан с почистване на класната стая след часовете. Това обаче явно не е дало резултат. 48 делегати от Европейския съюз в Турция и техните семейства пристигнаха в Свиленград в събота. Те се включиха в информационната интеркултурна среща за общото между България и Турция. Представени бяха знакови песни, танци и стихотворения и за двата фолклора. Срещата е част от мероприятията в рамките на българското председателство на Съвета на Европейския съюз. На нея присъстваха още посланникът на България в Турция Надежда Нейнски и ръководителят на делегацията в Европейския съюз в Турция Кристиан Бергер. Наред с културната част, ние ще имаме и една конференция, която е посветена на трансграничното сътрудничество. Ще дадем добрите примери на практика за опазване на границата между България и Турция, което е от изключително голямо значение, имайки предвид горещата тема с бежанците. Начинът, по който това споразумение се прилага между България и Турция, ще бъде фокус и на тази конференция. Мултикултурната програма започна с изпълнението на 9-годишната Мария Зелию от Свиленград. Тя поздрави гостите с емблематичното стихотворение «Аз съм българче». Аз съм българче, обичам нашите планини зелени, българин да се наричам, първа радост е за мен. Представени бяха и автентични български народни танци и обичаи, изпълнени от танцори от Свиленград, Харманли и Любимец. Срещата продължи с разходка по Стария мост в Свиленград и разглеждане на тракийската гробница в село Мезек и Винарната. С малки количества тръгна сезонът на диво растящите гъби в Родопите. Цените пък паднаха рязко и днес манатарката се изкупуваше едва за 8 лева килограм първо качество. Могат ли от събирането на гъби да се препитават хората, разказват кореспондентите ни в Смолян. Огнян Манев е вече на 77 години, но всяко лято обикаля гората за гъби. Пенсията ми е 230, така че гледам да изкараме друг някакъв лев. Малкам съм пенсичката. Сезонът на гъбите тази година тръгна рано, но количествата все още са малки. За цял ден днес Огнян е успял да набере към 2 кг. Аз повече челединка, паче крак малко намери. И манатарката вече излязва, допълва Захаринка Билянова от изкупния пункт и с гордост ни показва първата гъба гигант, която тежи цели 870 грама. Манатарката доминира, паче крак е в по-малки количества. В момента има и челадинка, която се изкупува на 6 лева за килограм. Паче крак 6 лева за килограм. И манатарка 8 лева днес за килограм. Сривът в цените очевиден, обяснява си го така. Явно поради нямаме износ
и в момента се замразяват количествата, защото са по-малки количествата и няма как да се изнася навън. Габарите все пак се надяват сезонът да е добър. Изложба под надслов «Нишки в погледа» представиха младите художници от школа «Колорит». В нея са включени различни техники, които децата са освоили през годината. В отделна експозиция са подредени и творби на дългогодишните възпитаници на школата Симеон Монев и Габриела Нанева. Фоайето на читалище Заря отново е украсено с творби на възпитаниците на школа Колорит. Изложбата включва графика, акрил, маркери и керамика с глазура, с която децата работят за първи път. На един творец интересът трябва да се подхранва. А младите хора са дошли тук да учат, да научават нови неща. Затова винаги се стремя да им давам нещо различно, нещо с което да ги провокирам, да ги заинтересовам, за да имат желание да го правят и съответно да се развиват. Всяка година се дава възможност и на възпитаници над 10 годишна възраст да представят свои картини в отделна изложба. В нея абитуриентът Симеон Монев е подредил своите черно-бели творби. Акцент в тях са очите на възрастни хора, разказващи различни истории. То да го гледаш е така, не ти се струва като нещо различно, обаче да тръгнеш да приказваш с тия хора има някаква мъдрост. Аз съм се приказвал така, интересно. Контраст на черно-белите творби на Симеон са картините на Габриела. Произведенията са изпълнени с цвят и детайли. Аз исках да акцентирам върху жените и природата, т.е. цветята, понеже те са много красиви. Така, жените са обградени от цветя или подрихте имат по главата на различни места. Така се искам да покажа красивото в природата и как хората също трябва винаги да търсят красотата. Изложбите ще бъдат достъпни за хасковли в фоайето на читалище Заря до 12 юни. Кучета от над 56 породи взеха участие в третото издание на The Dog Show 1 май, което се проведе през уикенда. Съдии от 4 държави оценяваха кучетата. Тази година в двата дни на кинологския уикенд участваха над 350 кучета от повече от 8 държави. Сред съдиите за поредна година беше Ненад Девич, превърнал се в емблема на сътрудничеството между организаторите от кинологското дружество в Първомай, община Първомай и сръбския град Ниш. Огромно приятелство измежду двама града от Ниш и Първомай. Не само по кинологска основа, него и по людска, по приятелска, така да сме много, много хубави, много здрави приятели и надвам се да još много години има да будемо заедно. А защо ви харесва в Първомай? Хубави хора, хубаво место за изложба, хубави кучета, хубава храна, хубави момичета. Доволно е! В съдийския състав, освен сърбин, присъстваха съдии от Русия, Швеция и двама българи. Като един малък град, като Първомай, едно подобно събитие наистина е важно. Важно гледна точка на това, че е част от националния календар на Българска републиканска федерация по кинология и като такова е освен за чисто кучкарите, които идват да си покажат кучетата, да получат дадени титли и мнения на съдиите, това е начин и на хората в града да се покажат и да се презентират определени породи, а и по този начин да се запали чувството на любов към природата във всеки един съграждани на Първомай и хората, които са дошли да посетят града ви в майските празници. Трогателен момент по време на изложбата беше, когато млади и опитни хендлери и собственици на кучета издигнаха над главите си буквички. Както виждате, пишат благодарим ти, Пеню, чудесно. Браво! И ние му благодарим за чудесната изложба и за положените усилия от негова страна, от страна на семейството му, от страна на организаторите на цялото дружество в град Първомай и съответно на община Първомай за така чудесно организирания празник за всички нас. Една от най-големите изненади в моя живот. Просто искам да кажа, че за всяка една буква стоят над 10 или 15 души, които помогнаха това да се случи и още поне по 20 човека, които дойдоха и уважиха нашия град, нашата изложба и създадоха тази невероятна атмосфера, която мога да твърдя вече, че на много малко места може да бъде срещната на кинологска изложба. Съдия Островска е от Русия, избра Golden Retriever Future from Golden Graph
на 17 месеца за най-красивото куче на The Dog Show Първомай 2018. Още съм развълнувана много, тъй като не очаквахме, включихме се последния момент в изложбата. Посещаваме всяка година. Атмосферата е друга, настроението на хората е друго. Всички очакват да бъдат похвалени, някак така преповдигнато е настроението и съм изключително щастлива, че всяка година съм тук. За втора поредна година изложбата беше съпътствана от кампанията «Заедно за живота», която събра средства в полза на детската онкология в Пловдив. Тази година събраната сума е 772 лева и 15 стотинки. Сербес Асенов загуби полуфиналната си среща на Европейското първенство по бокс за момчета и момичета в Албена. След поражението хасковлият остана с бронзов медал. Сербес Асенов завърши на трето място на Европейското първенство в Албена. В категория до 38 кг и половина хасковлята загуби полуфиналната си среща с Олексий Плисък. Украинецът стигна до успеха с 4-1 съдийски гласа. По пътя към полуфинала Асенов записа две победи. На осми на финалите хасковлята спечели срещу Михаил Личевич от Молдова, след което на четвъртфиналите победи Денис Сидоров от Латвия. Другият хасковски боксер, който участва на първенството, Джем Демирев, завърши на пето място в крайното класиране в категория до 50 кг. Женските футболни отбори на Хасково и на побратимения град Лестър играха двубой помежду си през почивните дни. Срещата завърши с категорична победа за британския тим. Англичанките спечелиха с 5-0. Матчът се игра на базата на Царско село. От ръководството на Лестър подариха на момичетата от Хасково топка с автографи на целия тим. Отборът на Бъки Габрово спечели шампионската титла от Държавното първенство по хандбал за девойки до 16 години. На финала тимът победи домакините от Хасково с 34-23. Хандбалистките на Хасково останаха на крачка от златните медали на Държавното първенство за девойки до 16 години. След 4 победи тимът стигна до финала, където го очакваше отбора на Бъки Габрово. Още в началото на срещата домакините поведоха с 2-0, хандбалистките на Бъки обърнаха за 2-3. До почивката матчът вървеше равностойно и след 25 минути игра гостите водеха с 13-11. През втората част Бъки бе по-добрият отбор на игрището и дръпна сериозно в резултата, за да стигне до крайното 34-23. Така шампионската титла отиде в Габрово, за Хасково останаха сребърните медали. Хандбалистките на Габрово получиха трофея си от кмета Добри Белеванов. За най-добър вратар на турнира бе избрана състезателката на Хасково Лорета Радославова. Голмайстор пък стана Василена Шомова. Хасковликът отбеляза 102 попадения. Така се разделяме. За още новини посетете нашия интернет сайт etv.bg. От екипа ни спокойна вечер и успешна седмица!